Грипът е болест, която в значителна част от случаите не се отличава особено от останалите остри вирусни инфекции, които протичат с температура, болки по мускули, постави, главоболие, кашлица, общо неразположение. Това, което го отличава от тях е, че е една много истинска болест и когато човек има грип, ляга, лежи и се чувства много болен. При грипа много често се получават усложнения и най-важната негова особеност е, че когато възникне епидемия, се разболяват изведнъж огромно множество хора, което вади здравната система от равновесие. Пред болниците, пред лекарските кабинети се натрупват опашки от болни хора и системата декомпенсира.